Тук сме аз, Валя, Йоан, Петър и днес отиваме на пикник! През цялото време чакаш да се чукнем с яйцата ли? Да. Ма не, ти тук ще взема това, е това. Така. Удриш с острото. Айде. Щупи го. Браво. Айде дай с острото, удря по моите зъби. С другото. Браво, тайте. О, тук ще разцепя. Давай с острото. Това е острото. Ха-ха-ха, дай дупито. Моето разтип. Можеш тайно да го вземеш, да пиш всички с тях. Ти ще е много силно яйце, да знаеш. Дай. Христос възкресе, вишете ти едно яйчице. Я Пепи ти, ела. Браво! Давай сега Пепи ти си. Време е за закуска. Пепи ще яде авокадо, бананче и круша. Йоан ще яде филийки с пастет и миродийка. Тук сме аз, Валя, Йоан, Петър и днес отиваме на пикник! Промяна в плановете, няма пикник. Отиваме на вилата, там ще направим пикника, защото е много мокро и на другите им е далеч. Събираме се цялата фамилия Грудеви. Ще бъдем много хора, не е цялата, една част. Ще бъдем много хора, с много деца, лудницата ще е пълна, всички са мега шумни. Поемаме въздух и продължаваме. Набързо стоварихме децата и всички започнаха да оправят. Мама и тати са тук по-рано и оправят. Вчера, естествено, никой не е подготвил. В последния момент се случват нещата. Дядо го чисти чисан. Има и едно колело, сега ще го почистим. Опа, Пепи, пази главата, има звънче. Ще чакам тати да напръска и тогава ще плавам палатките. Тогава пръсквам. Закарваш. Моя зет викаш, мой да омая честно да не остане за други. По-голям ме казва. Викам, спокойно е, той е в Италия, шоп. Много е такова. Викам спокойно, а тук по нашия край винаги има. Не е като там в Италия нямаш води да намериш. Тук има. Той като не видял 15 часа, после колена ми ох. Еми ох, човек няма да е ох. Аз ще запаля огнището. Мати, не са тарелки, стейте се сапан, давай тук. Давай, бе. Събрахме се почти цялата рода. Има към 15 деца и 15 възрастни. Много хора сме. Запалихме изкарата и всичко е супер. Ето е изкарата. И ето го и народа. Плочета са мази с свинска маса и тук така са готви. Кефтетата постоянно трябва да се въртят, така стават по-сочни. Сочно. Че? Не, го нося. Могна ли? Не, благодаря ти. Сега с мен. Палатката се казва думата. Ей, сега ще видите какво ставате. Ей, Гого! Всички вътре ли сте? Как сте? Колко човека сте вътре? Бройте. 4! Мале, огън, с къде са другите? Ти знаеш как се чистят 633 глави чесън? А? Сивай там. Ето, върни се. Я да вас снимам. Бам!
Значи, Митко, ти ли умръзна да снимаш, бе, брат? Говорете тук, те да видиш после. Той ще го уреже. Ние сме брачели. Два килограма взриви. Знаеш ли какво направи? Дядо беше се е досъл. 2 килограма да иска без зръбки и все санта. Ти вътре с... Валя ти са схванала, е? Да, сядай, сядай. Само да ви кажа, че са взели шоколадовите яйца вътре и ядат. Аз им дадах. Аз им дадах да са... Шоколад. После да правят тук да изурат. Скривайте се! Скривайте се! Суделет! Пепе току-що се събуди и вече носи шапка. Дай ям. Слагай шапката. Слагай шапката, слагай. Е така. Опля! Швейцарски джентълмен си. Дай ям. Само се крия само от себе си. Добър ден, здрави зрители, предаваме на живо от Лясково. Ще се прави един репертуар. Имаме после репортаж на телевизия. Добре. Направо се кефе човек и по времето децата се събрали и децата бегат и играят. По-рано духа живеят, ама Всички се обличаме и отиваме на разходка. Ей сега, всички се приготвят и отиваме. Отиваме на разходка без цел. Някой знае ли къде отиваме? Тук тръгваме всички и ще видим към ляската! Към ляската или при селото? не към ляската. При селото ще минем и там после ще излезем и тук накрая ще набрат малко маща. Дядо! Го дядо Гого се измори. Толкова аз правя 10-20 крачки. По-малко. Искаш ли ба? Да. Иван сега ще даде. Вътре по средата има едно бяло, него няма да го ядеш. Чуля? Това е тук отдолу, трябва да е язовир. Езеро. И са пълни от язовир маджарите. Като са напълни маджарите, подводните води се избутват и тук се напълва с вода. Гого, и ти ли ръбаш сливки, моето момче? Браво, моето момче. Как е роден, каналът е писно. Значи ядаме, пихме от сутринта, излезахме да се разходим, за да може после да продължим да пием и ядем. Типично по-български. Типично. А ти как си дигна камерата? Дядо Гого много куца и бавно върви. Мъчи как? Вижте, такъв аз ще разпъваш и става дълга. Това е камера. Селфи стик. За камерата ли? Да се снимаме колко сме готини всички. Да. Набрах 10 сливи за децата, за себе си оставих най-киселата. Направо не се ядя. Не тук и Петрачо недоволен. Кри! Що се кри, бе? Знаеш как си бъркаш мисъл? Много гърла има за грана. Много деца са. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8 са тука. Горе остана ли някой? Бебето се тръгна. Кой бебе тръгна? На Гергана бебето. А май горе го хранили, а това или сам Гергана се тръгна? Да. Значи 9 човека много ядат. Набрахме 2 джоба сливи и свършиха. Там има една много красива къща, стати сме я правили, е дървена. Точно на буруна, на високото. И се вижда абсолютно всичко от нея и е в края на селото далече от всички. Сега само гледай кой ще цопне първи. Елате насам! Там на поляната са овци. Овце, здрасти! Много ми се яде козунак. Тук някой размяташе един с шоколад. Отивам да си взема. Всичко е 6+, всички са щастливи, ядат, пият, веселят се, децата заиграха на пясъчника.
бакалам направо ни спрява. И Тошко иска да го снимам. Здрасти! Ще го стресвай ти! Да не го стресваш, ей! Само съм... Миме! Ще ми спиш? Да, ще шумам. Ай, ставай, хайде. Ставай, ставай. Ей, ще вайзам, деца. Как сте, бе? Ставай, Дърчо. Това е Свакоме. И Леля Вич, и братовчетка ми. Предам са. Аре, бе! Прави са тук, че и голя са. Аларма, маларма. Какво? Ние вчера... Не, тя се изказа, не. Шива и Руда майне. Ма как тя? О, Балка. Христос възкресе. Иван Грейка май не съм Какво прави тя? Не знам. Цялата рода вече минала тук. Плюс-минус половината само. Половината рода мина не иска. Забавно е. Всички хапват, смеят се, забавляват се, децата си играят на пясъчника. Но се налага да сгъваме багажите и да тръгваме. А, кога бе? И не агнешки кюфтета вкъщи не яде ли? Дечица, последна минута и тръгваме. Прела елата, бе, да ще Колко годишно дете е това? Аз бе, той как... Аз при живота си не съм снимал това. Бах ти по-парата си. Пък израснах в телевизията. Тошко вика по едно време Абакала ми два. Аз не гледам с камерата и... Над 50 камиона захарни заводи украински. Над 50. И викам, гледай майка му да еба колко сме глупава държава. Тази украинска захар отде иде от Чернобил. И люскат и нашия складират. Немските войници идват в един турби, в един метален кълъв. Вече сме почти до Бургас. Децата са много кротки, много изморени. Може би това е причината да са кротки. Хайде! Дай цувка не тече. Нема. Не мама? Не, сам не мама не тече дава. Да, пипи. Внимателно с бебето. Внимателно. Тежиш 30 кила. Айде, Пепи. Стига. Много деца, много игра. Възрастните бяха на седмото небе. Видяха си внуците и всичките бяха много щастливи. Наистина, събрахме се много хора. И... беше чудно. Дете, да ям. Много е вкусно. Най-вкусното нещо е дроб сърмат. Вижда се как всички са остарели, по обяд всички заспиват, кой на маса, кой в палатка. Вече почва да става много забавно. Иванчо и той отиде да си ляга, и се измия зъбите и лека нощ. Това е от нас до следващия епизод. Айде!